Най-голямата грешка, която правим, е когато мислим, че остаряването е въпрос на късмет. А то е резултат от изборите, които правим всеки ден. Затова това събитие за мен е много ценно. Биохакинг – обучение с Силвена Роу. Жена с изключителни знания точно в тази област. Невероятно присъствие и реален опит в дълголетието и здравето. Събитието е организирано от Пловдивският университет, специалност храни, хранене и диететика, в който аз в момента уча. А истината е, че нямам търпение да започне. Това знание ще бъде много ценно. Това е събитие за хора, които искат повече енергия, повече увереност и яснота и качествен живот. Сега и след години. Затова не се чуди, все още имаш възможност да се запишеш и ти на това събитие. Не отлагай, запиши се веднага. Защото начинът, по който ти ще остарееш, зависи от днешния ден.